гледай малко по-далеч. Ако гледаш в дни, ще виждаш как вдига се пада, вдига се пада, вдига се пада, вдига се пада, вдига се пада. Ако гледаш от години, вдига се, пада, вдига се, извинявам се, пада, вдига се, пада, пада, не, абе, обърн се, чувствете има обърк, защото това хеме нагоре, хеме червено, това хеме надолу, хеме синьо, как да е, вдига се, пада, след това вдига се, вдига се, вдига се, пада, вдига се, вдига се, вдига се, пада, това между другото е точно на биткоин годишните кендали, нали знаете? Сега, малко щупим структурата тази година, но няма че, тя годината не е завършила, еч, ало, чакайте малко, отиваме на биткоин, след това отиваме на годишни. Годишни кендали, нали? Нали? Точно така са годишните кендали на биткоин, нали? Вдига се, пада, вдига се, вдига се, вдига се, пада. Вдига се, вдига се, вдига се, пада. Нали? А не, то точно това е. Това е годината, в която се очаква да имаме червен кендал. Където се вършим до година, ако ще запазнем структурата, би трябвало да имаме пак зелен кендал, нали? И ако гледаш десетилетия, вдига се, вдига се, вдига се, вдига се, вдига се, пада. Вдига се, вдига се.